Баба си! Твой си! Как биш купона? Чакай, имам един поздрав. Играте ли на бинго? Ба, сега да спечели ли на бинго поне? Не мога, ми свърши пълнителя. Няма патрони. Зареждай за един поздрав. Много ми се Дай да пичка. заредя и да видиш какво става. Много ми се пичка. Отивам за ягоди. Не мога да бера. Чай са. Та. Мечи? Мечи? Ти си гей. Не мечето, не е гей. Да, не говориш. Чакай, дръж. Казах ти да държиш. Баси! Чак ме е срам, че си от приятелки, баси хора. Аз не го познавам. Повече не мога. Да, точно пред камерата. Давай силно! Едно страстно рибане. Едно страстно ригване. Стелите страстно ли го ригваш? Да. Стелито купонира здраво, те не ми се оригва. Ти ги ме феме, зия бедия. Дай малко патрон да презаредя, дай. Видей някоя ми ще изяви желанията изпуска. Ще кажа на Бобо. Бобо си ли? Чакай, друж. Пред камерата искам. Да. Свали. А ти можеш ли така? Да. Не. Върстата!